Темата е свързана с две от решенията, които служебното правителство анонсира последните два дни. Вчера министъра на енергетиката и предходния ден министъра на икономиката. Първото касае бъдещето на комплекса Марица-Исток. Второто касае решението за, е свързано с решението за финансирането на индустриални зони. Тези две решения, ако трябва да ги обобщим, ние трудно да намерим леки думи. Те слагат кръст на развитието на региона и силно ще увредят социално-икономическото му развитие. По отношение на Марица-Исток, това, което чухме вчера, че ще се представи проект за изграждането на газова централа с мощност 1500 мегаватта на мястото на съществуващи мощности, което означава, че една газова централа ще замести 4 топлоелектрически и 3 рудника. Служебното правителство постоянно казва, включително и на работните срещи, които е провеждал и с синдикатите, и при президента, че той е с ограничен мандат и не може да говори за дългосрочни решения, в това число и за бъдещето на комплекса. А в същото време бърза да сложи кръст на комплекса, като такъв произвеждаш енергия, в това число от въглища. Защо казваме бърза? Защото има необходимост от запазването на комплекса, като произвеждаш енергия от въглища, има налични технологични решения, които трябва да бъдат изследвани, анализирани за финансова възвръщаемост и евентуално реализирани. Тази връзка работим и ние. Тук говорим за дългосрочното бъдеще на комплекса. Затова възложихме на екип от учени, експерти, да предложат тези решения, да проучат целия световен опит, да остойностят тези решения и да ги оставят на масата на управляващите, независимо кои са те, за вземането на най-правилното, най-информираното решение. Изходната позиция, когато говорим за Марица-Исток, за управляващи, трябва да бъде запазването на комплекса като произвеждаш енергия от въглища, а не да се бърза с неговото заличаване. Няма европейски документ, който да казва, че въглищна централа или мина трябва да затвори. Няма нито директива, нито регламент, който да ни казва, че това трябва да се случи. Още повече в рамките на някакви години.